Гледайте, не забравяйте, ваша милост, сеньор странстващ рицари, онова, което ми обещахте за острова. Аз ще се справя с управлението му, колкото и да е голям той. Трябва да знаеш, приятелю Санчо, че в някогашни времена странстващите рицари са имали обичай често да назначават оръженосците си за управители на завоюваните от тях острови и кралства. Аз съм твърдо решен да не оставя да се наруши по моя вина този толкова похвален обичай. Доста често странстващите рицари са изчаквали оръженосците им да остареят, да им дотегнат, да служат и да прекарват тежки дни и още по-тежки нощи и чак след това са ги награждавали с кралска или в най-добрия случай с маркизка титла. Но ако ти и аз останем живи, съвсем не изключено да завладеят някое голямо кралство от тези, които държат в подчинение други по-малки, сякаш нарочно създадени, за да те провъзглася за крал на някой от тях. Значи, ако аз стана крал по силата на някой от тези чудеса, които ваша милост, милорд, описа, моята благоверна Хуана ще стане кралица, а децата ми инфанти. Кой може да се съмнява в това? Аз се съмнявам, защото съм уверен, че дори по Божие благоволение да се изсипе от небето дъжд от кралски корони, нито една няма да прилегне на моята Хуана. Знайте, сеньор, че и 2 пари не струва като кралица. По-ще й върви да стане графиня, но и то с много усилия и Божията помощ. Предостави тези неща на Бога, Санчо. Той ще се погрижи да й даде това, което най-прилича, но не унижавай духа си до там, че да се задоволиш с по-малко от губернаторството. Няма да го сторя, сеньор. Още повече, че в лицето на ваша милост имам такъв високо поставен господар, който ще се умее да ми даде това, което ми се пада и е по силите ми. Щастливата съдба нарежда нещата така, както не сме могли да мечтаем, защото погледни на там, приятелю Санчо, и ще видиш, че се показват 30 пъти повече гърбатни великани, с които възнаверявам да вляза в бой, като отнема живота на всички до един. Пляската ще е наша и това ще бъде основата на нашето богатство, защото тази война е справедлива и съвсем богоугодно дело е да изкореним тази проклета пасмина от лицето на земята. Какви великани? Тези, които виждаш и там, някои имат ръце не по-къси от 2 левки. Слушайте, ваша милост, това, което стърчи там, не са великани, а вятърни мелници, а това, което на вас ви прилича на предълги ръце, са крилата им, които движени от вятъра въртят камъните на мелниците. Явно е, че не си посветен в тайната на приключенията. Великани са. И ако да е страх, махай се от тук и се от тайна молитви, а аз в това време ще вляза с тях в жесток и неравен бой. Не бягайте, страхливци и подлеци, защото насреща си имате един единствен рицар. Аз ще ви оправя, негодници, дори да размахвате ръце по-многобройни от тези на великана Париерей. О, Господи!